много жени променят света. Но всяка жена променя света на някой до себе си. Видях от устата, в която живеех във Виена, чух вертолета, ма го чувам се едно, ще ми каца на главата. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. И така, я да видя го. Не съм виждал вертолет в живия живот. Ако ние не си променяме света, си оставаме на някаква система, която не е най-доброто. И успяваш някакси, когато обясниш на хората, защото най-важното да можеш да обясниш на хората какъв си и какво искаш. Бях отвратителен човек, наистина, просто ужасно. Много лоша дисциплина, искаха да ме изключат от училище, биех се, за каузи искам да подчертая. Всеки път, когато нещо не е окей, нечие право е наритано, това ме побърква. Мъж като види жена да реве и вече такъв, о не, сега какво? Бихме искали да започнем това импровизирано интервю с следния въпрос, който е съвсем стандартен. Къде си родена и къде си израсла? Родена съм в работническо семейство. Не осъждана съм. В София съм родена. Баща ми работи около 40 години в Българска академия на науките. Майка ми работеше в Института по каучук и пластмаса. Имахме и такъв институт. Това не е много интересно, да си роден в работническо семейство. Да, само че ако тя е работила в Института по каучук и пластмаса, баща ти, като е работил там, какво е правил? В предварителния разговор имаше една много интересна история за него. Баща ми е доктор на науките. Един много сладък персонаж е той. Той е на 81 вече. Почти е кьорав като картица. Но, за сметка на това си пусна брада, защото малко се бил сбръчкал. Доста така кокетен тип. Всъщност 40 години се занимавал с осеменяване. Да. Хората винаги свързват тая неща с много секс. Всъщност не мисля, че баща ми е краля на секса в България, но освен занимавал се с това, че той има над 40 патента за разредители на различни... то казва си се сперма. Да, смисъл, трябва да наричаме нещата с истинските имена. И това, което е правил, когато комунистите много харесваха скъпи животни, развъдни. Например, имахме от времето, зависи кой е в момента на петилетката взима решенията. Не знаете, тогава нещата бяха на петилетки, всъщност доста от вас не знаят какво са петилетки, като ви гледам. Но и тогава, примерно, шефчето на конкретната петилетка казва: не, в България ще развиваме говедовъдство. Бам! 100 000 пазаруват, да речеме, 2 бика и почват от тях да взимат адски скъпи животни с изключителни показатели, взимат от тях материал и почват по нашите стада налични в България тогава. След което са свине, след което са коне, след което са всякакви неща. Та баща ми имаше огромна колекция от най-различни спермени материали, от бици, коне и нерези. В интерес на истината, за 40 години той направи огромна банка от семенен материал, но когато избухна демокрацията, се случи така, че и майка ми се разболя. Института вече БАН рязко стана беден, не можеше да плаща за течния азот. Баща ми до известен период от време плащаше сам, но после майка ми се разболя, беше някакси, приоритети се преместиха. И се наложи, всъщност той, понеже така е расъл в такива години, че въобще не му хрумна, че може да продаде това и сега аз да правя пряко предаване от Бахамите. Но човека реши, че щом това нещо си изхвърля и 40 години работа изхвърли в мивката. Да, това правеше. Добре, то очевидно има някаква връзка между сегашното ти амплоа и това, което се е случвало с баща ти. Спермата от нерез и сегашното ми амплоа? Не. Да. Опитах се да направя някаква повърхностна връзка. Но дори да е толкова повърхностна, защо не се занимаваш с каучук?
Много интересен въпрос. Не съм се замислила. Може би защото химията никога не ме е влечала. Не, че я намирам за сложна, напротив, аз съм отраснала в семейство, което химията беше нещо много основно. Едната ми баба, даже първата жена инженер-химик в България, завършила в Прага образованието си. Майка ми беше инженер-химик, сестра ми се занимаваше с химия, мисля, едното и висше образование химия. В момента е преподавател в Щатите по химия. Така че химията е нещо, което не ме е впечатляло особено. И може би точно по тази причина, защото там, това е една от малкото науки, при които 1 плюс 1 е 2. И това е малко... Да, не е толкова интересно. Ние тук, между другото, имаме няколко животинчета, които може би са минали по... Да, приятелите ми. Кой ти е най-забилия си спомен от детството в главата? Виждаме те като малка. В какъв аспект? Този, който говоря на терапевтката ми или за пред хората? А това тук не са ли хора? Значи за пред хората. Добре. За пред хората, да. Мога да разкажа много очарователната история за това как, понеже баща ми в института имаха опитни животни, мишки основно, но понеже аз много се разстроих от мисълта, че са опитни животни и ги убиват в последствие. Той ми казваше, че ги лекувате, че също работи в болница за мишки. И аз много бях затрогната от този факт. И колко малка съм била, не знам. И знаете, нали, децата с палтенци обикаля там из квартала Вършея и намирам мишка, която мисля, че има нужда от помощ. Оказва се, че всъщност мишката отдавна е свършила нуждата от помощ. Да, но доста отдавна. Но аз съм си я прибрала чинно в джоба, заедно с камъче, топче, бележчица, листо. Нали, знаете детските джобове какво има. Естествено, в следващия момент почваме да играем на народна топка или нещо друго става. Аз се забравям за това нещо вкъщи, прибирам се вкъщи, прибирам палтото в гардероба, защото майка ми гледа лошо. Прибирам го в гардероба, на 6 години съм. Прибирам го в гардероба, може би съм била и по-малка. След което, понеже майка ми и баща ми бяха членове на Българско филхармонично дружество и ходихме редовно в зала България на концерти, всички сме се наконтили, много сме красиви, много сме елегантни, отиваме на симфоничен концерт. Майка ми изважда палтото, отваря в гардеробите, от гардероба се разнася адска смрад. Отваря гардероба, вади палтото, но вече ще получи удар от тази смрад и като ми бърне в джобовете, клетите останки на мишката са в джобовете ми. И така че може би това някъде там е било едно начало на спасяване на мишката, което до днес ще продължава. Може би някъде в този период, защото вижте на първата снимка колко съм миличка и сладичка, на втората нещо се е случило. На втората ти е потъмняла косата, според мен леко... Нали, поумняла ли? Не знам. Да не преувеличаваме. Добре, това изглежда доста интересно семейство, такова хайлайф от онова време. Да. Като да е хайлайф от онова време, какво записа, т.е. какво влезе да учиш, ама преди университета? Преди университета учих в 8-о училище, което беше никакво предизвикателство. Бях отвратителен човек, наистина, просто ужасно. Много лоша дисциплина, искаха да ме изключат от училище, биех се, за каузи искам да подчертая. Имахме една... Ма ти ги биеше? Да, защото имах в класа, имахме една Теодора Милата, тя беше много смотана такава. И всички я тормозаха и това ме побъркваше и непрекъснато се биех с някакви хора заради Теодора, която на всичко отгоре беше пък и малко и кофти като човек, но това няма никога. Да не издревняваме, но въпросът, че се биех с каузи, режех якита, госпожата по-руски ударих по главата без да искам. Наистина без да искам беше. Ако имаше тогава възможност за клип да го покажат по BTV, сигурно щеха да го... Много щеше да ме срам. Много щеше да. Но после, понеже това в 7-ми клас беше но пък успорен с всичко това бях отличен ученик. И те, когато ми казаха, че ще ме изключат, аз им казах, от едно време училищата имаха едни, как се казва, класации.
според това колко са им добри учениците, понеже бях един от добрите ученици. И те казаха, ще трябва да ти намалиме поведението, да те изключим, защото бях минала малко границите. И аз казвам, не може да стане това. И те в какъв смисъл? Викам, защото ще ви падне рейтинга. Защото имам много добър успех. Съм един от малкото ученици с добър успех тук. И не ме изключиха. Но пък тогава бях в 7-ми клас, бях с най-низки си успех, 5,08. Това беше страшно падение. В семейството ми беше прието като катастрофа. И трябваше за 10 дена да се реши бъдещето ми. Понеже сестра ми тогава следваше физика, каза ще учиме физика. Що пък не? И за 10 дена се подготвих и влезах в Национална природо-математическа гимназия. Не ПМГ? Не ПМГ, учих физика там известно време, не знам защо. Но така се случва. Не знаете, някакви неща се случват в оризън. Малко ми помага ми в физиката на този етап да си обяснявам неща, които доста хора в днешно време не могат да си обяснат. Нали, защо морето е синьо и защо светлината в един час от денощето е един цвят, друг цвят в друг час. Това са въпроси, които хората първо откриват отговорите. Аз вече ги знам и мога да мисля за други глупости. Но току-що четахме, че има теория за плоската земя. Теория. Да, ще ходят да проверяват на екскурзия, четох и аз. Да, това е доста напредничево. В смисъл някой да разработи все пак теория по въпрос. Мислила ли си да напускаш страната? Защото, нали, и двамата така сме поизрасли в един момент, в който всичко се смени. Имаше едно нещо като гъст софийски смог, дет се носеше във въздуха и се наричаше преход. Ще отговоря така, ежедневно искам да се махна от тази държава и ежедневно не го правя. Не смятам, че хората са различни на различните места. Културални са разликите, не са други. Колкото и да си мислиме, че е нещо по-различно, не е. И съм виждала и всякакви тапаци извън България, така че пътувала съм бая. Така че мисля, че може би ще се пенсионирам далеч от тук, да. Защото тук да си пенсионер не е много достойно. Но пък за сега се справим добре. Ще си поговорим и къде искаш да си ги оставиш, погледни ги. Да. Предполагам. Да. Мисъл, на вас се крепим. Така, вървейки по тези групи въпроси с Козата беше Младо Яре, в момента Козата трябва да премине към въпросите от групата Козата лекува пръчове. Как всъщност реши да ставаш ветеринар? Ти почти го отговори. Да. Обаче вече си открила 3 клиники в София. Да. Не бъркам цифрата, нали? Не. 3 клиники в София. Как стигна всъщност до името Добро хрумване? Не го измислих аз, моето нямаше да е такова. Какво ще да е твоето? Не съм мислила никога по този въпрос, защото мозъка ми има ограничения. Всеки мозък има ограничения. Имам факт, така че следвам го него. Колегата Кирилов го измисли. Но пък е готино, защото е различно, защото аман от мегавет, бездвет, гигавет, ултравет, супервет и не знам си какъв вет, нали? В случая вече, нали, е малко по-различно и се помни. Макар че хората ни пишат дъха, което малко ми трепери оченцето, защото дъха, нали, тъпичко. Добре, то е различно и като име, но концепция е различна. Предварителния разговор говорихме, че и концепцията е различна. Концептуално е съвсем различно от всичко останало. Какво те ви отличава от другите клиники? Френдли сме. Много сме френдли. Аз много държа на това, първо, защото мен целият ми подход към света е такъв. Че когато... Не, спокойно. Чули ги! Казаха, че не било вярно. Вие в колко други клиники сте ходили? Как имате база за Не има обращение на това с някакви простаци наглици. Примерно, средностатистическата чакалня на ветеринарна клиника не в България, в света. Не им обръщай внимание. Добре. Избягвай ай контакт. Обикновено чакалнята е сиво или бяло. Това с плочките по отмина, слава на Бога. Ама такова с мозайка има ли? Плочки, туалетна... Асоциациите с туалетна и баня или някаква нещо ужасно. Кухня. Да. Ще да кажа, че кухнята е явно ужасно нещо за мен, но така е наистина. В нашата има обикновено картини залепени задължително. Лекарите обожават да лепат неща с сампласт. Нали всички знаете какво е сампласт? Това е за раните.
Тук имаме колега, която ще каже, че това е абсолютна истина. Обожават колегите с ампласта, поправят неща с ампласта, лепат постери с ампласта, оправят слушалките с ампласта, обувките си подпетват с ампласта, всичко се прави с ампласта. Това е нещо, което аз ненавиждам и съм го забранила категорично в клиниката. И не се пързаля, така е, но ще умреш. И по тая причина в нашата чакалня няма такива картини. При нас картините са готини, весели, усмихнати. Избрала съм 2 цвята, оранжево и зелено, които основно следваме. Избора на цветове, принципно във ветеринарната медицина цвета е син. Ако обърнете внимание, повечето сайтове на клиники, не само в България, в цял свят, има синичко, много е важно синичкото да присъства. При нас го избягваме максимално, защото преди години четох една статия за това как цветовете влияят на човек под стрес. Мане, нашето лого е синьо. Ама някои хора обичат синьото и в синя гама и студия. Абсолютно, аз обожавам синьото, аз нося синьо. Но синьото в случая... Ще са хората, дето ще са недоволни и съвсем да не виждат синьо. Не, аз не говоря за недоволни. Тук не ста... Пък хич не обичам. Освен ако е в природата оранжеви цветя, може да ми дадат, но въпросът не визирам. Да, аз четох една статия, в която ставаше въпрос за подстрес хората, как им понасят, какво може да помогне и как да се успокоят. И в статията пише много, че трябва внимателно да се подбират цветовете. И оранжевото и зеленото, оранжевото беше топъл, той е топъл цвят, е за топлина, а зеленото, знаете, даже това го знаете от училището, че зеленото успокоява очите. И по тази причина избрах тия 2 цвята, не защото съм нещо, кой знае колко умно. Те са си го измислили хората. Но има монитор, на който върви Animal Planet. Естествено, сега имаме клишета. Случват се някакви неща да бъдат така... Но е по-различно съвсем, отношението към хората е различно, защото идва при теб човек, той идва с проблемите си. Той не идва в клиниката за ти каква стана, нали, не идва в бара да си пие едно, нали, друго да отидеш в бар, друго да отидеш при приятели, друго да отидеш на гости някъде. В случая хората идват с проблеми. Когато идват при теб, каквото и да си говорим, за хората най-скъпото нещо е децата и домашния любимец. И те ти поверяват в ръцете си най-милото си. Мисля, погледни го сега, как си изпитам. И тия животни, като ти ги остават, хората, те очакват от тебе помощ и са притеснени, разстроени и така нататък. И по тази причина съм се постарала максимално да е френдли обстановката. Включително имаме слушалки, които са с пандички. На кучето му е точно през ушите, дали слушалката с пандички, но хората се успокояват. За мен е много важно, когато разговарям човека от среща, той да е спокоен. Защото, нали, ако се нервираме, така, ти, мене, няма стане тази работа. За този тип клиенти си има други клиники. Този тип клиенти, аз като влезнах в клиниката в Изток, първото нещо, което видях, не знам специално ли го бяхте направили за моето присъствие, но нашия подарък от твоето участие на форум Ключ, където беше... Моята картина, да. Да, беше написала, т.е. беше казала, че лудите те да са живи, нали? Да, лудите. Нали. Все пак имаме такова едно споделено разбиране за лудост. Да. Как намериш обаче други хора, които да споделят това разбиране за лудост? Нали, вие с господин Дудето, нали, сте изградили една верига от клиники и с вас работят хора и вие мотивирате млади хора да работят с вас при положение, че не сте IT фирма, нали? Младите се искат да бъдат в IT сектора и да произвеждат едни неща за много пари, дето никой не може да ги пипне. Не знам. Мога да ти кажа какво се коментира, понеже ушите са ми е такива. Какво се коментира, когато човек реши да дойде на стаж при нас, че тия са луди, при нас много се работи, че изпитваме и че сме луди. Предимно. Предимно, да. Но пък има хора, които търсят точно това. Мисля, че краставите магарета трудно се надушват, за съжаление. За тия години, откакто го имат добро хрумване, т.е. от 2005 14 години с това, доста трудно сформираме екип, но мога да се похваля, че събрахме доста откачалки на едно място. И понеже са ми като деца,
Мисля, че трябва да подхранвам точно в тази лудост в тях, защото всичко останало е... Мерси. Между другото, екипа е доста млад. В смисъл, наистина предимно млади доктори се въртат наоколо. Ти ни изпрати 4 броя по списък, които да ги включим в нашето съревнование между екипите, които идват. Сега ще ви предложа това, което всъщност се е случило. Основна цел поверително държим всичко, което видите да разберете, да ще остане тайна. Не случайно. Това, което са записвани, да бъде показано на снимки. Какво се забърквате? Стая, заключени вътре, като отбор за 60 минути. Вътре много загадки, скрити пред мен. Сега трябва да решите кой от вас ще ги поведе. Готова ли си? Да. Нагласи се, за да си готова. Да. Искам само да не виждаш, не да не пишеш. Да не виждам. Бъди спокойно, вече тук сме на третия етаж, с който сме високо. И двете са близко. Така, добре ли? Да. Стой така и не бърдай, а останалите заповядайте насам. Така, мисля, че съвсем естествено от трите отбора, които са участвали до момента, ето го временното амплъкт класиране, доброхрумчовците водят. Те се кръстиха доброхрумчовците, аз за съжаление все още не... Не, твоите просто излезнаха през една друга врата, без да разберат. Там проблема беше съвсем друг, но и загубиха няколко минути, докато обратно ги натъпчем в стаята. И всъщност удариха 60 минути, което си е направил сериозен резултат, нали? Смисъл, дават ти 60 минути да излизаш, ще излизаш на 60-та минута. Което си е точно, нали? Не просто спряхме часовника, за да ги изчакаме, те просто си излезнаха на 60-та минута хората. Много методично. И честно казвам, не си спомням точно как се казваше вашия отбор с кръчмата. Църни пантер. Църни пантер, да. Значи следващия път Доброхрумчовци, Спаси София, Църни пантер и който там се появи като временно класиране от тук нататък. Според тебе, всъщност, тъй като знаеш, че доколкото разбрах си гледала част от нещата, които сме правили, въпросът е дали си подготвена за това, че тези хора, които участваха и ти ги изпрати така любезно, казаха някои съображения по твой адрес. Аз знам, че са казали. А ние сме ги записали, нали? Сега ще видим. Според тебе какво са казали? Са много слади, нали, Мати? Задължително. Сега... Ама тя си е взела биричка, сега няма да я разваляме кефа на момичето, може би после. Всъщност това е човека, който най-често признание искам да убия, ако трябва да съм честна. Но, както виждате, тя е тук и тя е в отбора, така че... Тя е в отбора, тя е тук и тя игра страхотно. В смисъл, те въобще си играха страхотно. Искам да ти пусна всъщност това, което е като резултат. Така. Много се надявам да се чуе. Малко ме хвана шубето, малко ме хвана страх, защото не знаех къде съм. Мисля, че съм в асансьор. Пък оказа, че съм в телефонна кабина, което е, нали. Между другото не е толкова
позираш. Всичко е много яко. Това с Заки беше също много добро. Мен може би това с стола И е с много. кабелите. Да, с това беше На много места един се сети за едно, друг за други и комбинирахме, пък всеки по-дърна че нямаше толкова добре да се справи. Вдъхновява, както лекарското в някой, който е решил да преследва такава кариера, така и борбата срещу неправдите и неправилните неща в обществото. Тя е ментор, тя е опора. Тя понякога ни вика, но знае защо го прави. Най-откаченият човек, който познавам, наистина. Прекрасен човек е, както няколко пъти казаха, прекрасен ментор. Иска да научи хората, иска да накара хората да бъдат по-добри, да се замислят повече над живота и над нещата и в същото време да им покаже, че могат да се забавляват с това. Тя е строг справедлив човек. Някой повече строг, но пък и повече справедлив. Тя е човек, който ни сплотява. Ако нещо банално ще кажа, ако ние сме някаква причина с клечки, тя е нещо, което ни забръзва понякога и ни държи на едно място. Тя е човек, който може да мотивира да продължиш напред. И, както всички казах, тя е един добър ментор. Значи ти си един истински Ханко брат, доколкото разбрахме, нали Ханко. така? Ханко. Да, Ханко брат, те са клечките, ти ги сплотяваш. Много бяха готини, между другото. В началото дойдоха едни такива тотално ошашкани, включително девойките с бирата. Много бяха ошашкани. Накрая на играта съвсем се бяха отпуснали и след като им казахме, че вече не записваме, те си казаха какво е било. Значи, Да. Не, няма скрито покрито, нали? Това значи си... от 50 човека, докато изберат 4 човека, които да не припаднат, защото има камера. В смисъл, дай да се радваме и на това. Добре. Добре им се получи, пък и резултатът Първо им е място. доста адекватен сега. Говоря добри неща за мен. Мисля, че сме файн. Какво е да се прави бизнес в България с такива хора? С такива смисъл? Готини. Защото мен ми харесаха. Готини са. Просто понякога почти визуализирам как ги беся. Но наистина са пък готини хлапета. Изненадващо за мен, защото аз съм на 41, а те са на по 20 няколко. Изведнъж се оказа, че има някакъв феноменален generation gap между нас. А в същото време можем спокойно... Значи, за работа е малко трудно, а в същия момент можем да след работа спокойно да седнем, да си говорим за... Може ли да ползвам мръсни думи? Ще сложим точка после в запис. Може да си говорим за курви, за бело, за алкохол, за каквото ви хрумне. За всичко може да си говорим, за това какво са правили. Тя има феноменални истории, той има ни ротвейлери, правят секс, пък някакви травестити имаше в една история, па пожари. И той... Водили сме феноменални разговори, но не е това проблема. Проблема е по-скоро, че имаме различна ценностна система, имам проблем да ги мотивирам понякога, защото това са хора, които парите не ги мотивират. Младите хора не се мотивират от пари. Там е много трудно да мотивираш хората, когато не ги интересуват парите, защото те пари могат да изкарат и от друго място. В смисъл, ще напуснат, ще си отидат на друго място, ще изкарат кинти. Много вероятно дори много повече да изкарат, отколкото в една ветеринарна клиника. Така че... Работата ви е тежка, доколкото знам. Тежка и работят от тъмно до тъмно. И аз креща по тях. И Дудето Строга крещи. и справедлива, нали? Те казаха понякога твърде строга, понякога твърде справедлива. Да. Да. Не всеки си носи бремето. Добре ви се получава. Да. Ако приключим с идеята за ветеринарната клиника, Да. ще съвсем естествено, нали, хората те познават предимно от социалните ти нали, включвания и тези включвания, които са предимно в интернет. Затова и следващата група въпроси сме я кръстили социалната коза. Нали? Тук доста хора може би знаят отговора от присъстващите, защото нали, аз не го знам, така че ще си попитам, пък и все пак върви запис, добре ще е в последствие да има човек да разбере, но що се кръсти коза, а не се кръсти котка, примерно, защото предимно в... Не.
Не питам. Получих от публиката така. Не трябва да отговаряш. Историята е сексуална, не е окей. Добре. Този котарак, Това е вичето. дичето, да. В смисъл, че предимно с котките виждаме заснета в социалните мрежи. Мъжа ми снимам и той е красив. Да, и него с котки. Да. Което всъщност, да. Този котарак твърде много ми харесва, защото... Тя е жена. Добре, тази котарачка много ми харесва, защото има един такъв много прилепещ поглед, който може би те кара да се чувстваш отново у дома си. Това е котката Таласъм. Аха. И тя е кривогледа. Тя е кривогледа, но си е в час, нали? Аз Кайванче. имам слабост към кривогледи котки, просто... С хората по-трудно. С хората по-трудно. Да. Мога да пратя един сигнал кривоглед котарак да долу ще е жив. Ако вкарам още... Вкъщи имаме едно правило, не е писано, не е разписано, но се спазва. Разбрали сме се броя животни да е 3. И в момента е плюс едно животно, защото са 3 котките, минус един мъж. А пък мене минус един мъж малко не ме устроива, Така че си остават скептична 3. съм към четвъртата котка. Няма, че... Добре, окей. Да. Но с това име козата Ани си известна в интернет. По-скоро повечето хора те познават като козата Ани. Козата, да. Да. Имаш ли се за инфлуенсър? Не. Това е ужасна дума. Защо? Това е толкова досадно. Имаш един доста уникален стил на писане, който хората... Това е някакъв напев на средния комсомол. Това е просто ужасно. Инфлуенсъри. Това са глупости. Това са просто... Хората им е забавно, че съм на всяка манджа меродия, какъвто е слогана на днес. Според мен. И защото вече имам какво да кажа и съм дървен философ и говоря малко по-спокойно и по-свободно. Не съм дърво, не се притеснявам да казвам мръсни думи, не се притеснявам да псувам. А пък и... Не се притеснявам да кажа какво мисля изобщо. И заради това, че каза какво мислиш ли, последно ти баннаха профила от Фейсбук? Баннаха ме за расизъм. Тебе? Ама какво каза, че белите на сапун? Не използвах white trash като коментар. Значи съм улучил без да... В смисъл, това не сме го говорили. Предните няколко пъти бях с бан за хомофобия. След което бях с бан за расизъм, сега чакам бана за animal abuse. Специсизъм на веганите долу по понятие. Специсизъм. Може. White trash беше, използвах думата и име на Хендриха 30 дена. 30 дена? Да. Това кой поред бан ти беше? 6. Аз имам профил, с който си... Да, как се живее в интернет без да те има в интернет? Не имам профил, който вътре нямам приятели много, примерно 10, колкото за да не ме изтрият, че съм фейк, който е администратор на страниците, които администрирам и е с тъпо име, така че... No one will ever notice. Ти беше заменила едната козата Ани с Ани козата. Да, и трябваше да доказвам, че се казвам така. Смисъл... Защото аз трябваше да казвам, че и козата Ани се казвам така. И там беше много лесно. Изпратих 3 интервюта. От Дарик имам една... До грама ми да кажа, то е... Не, другия път може да пратиш и това, нали, като запис. И го пращам, да, и те си ми казаха, извинявайте, няма проблем, няма повече да ви закачаме. Направих си резервния профил Ани Козата. Те ми казаха, трябва да кажете, че се казва така. Аз казвам, hello, смисъл. Не, трябва да докажете, че се казва Козата Ани. И Ани Козата, извинявам се. И не успях. Като не успя, обаче, защото ние в офиса го наричаме да си луда по цялата глава. Нали? Това е значи наричаме стара и ме нарече и луда, не знам. Не, защото все пак си намери начин. Да, естествено. И този начин беше през един, нали, така, поделен профил, който един ден ние си пишем с нея и тя казва, човек, това велико е да си пишеш от мъжки профил. Това е разкошна история, хора.
Бях 30 дена наистина с бан, а имам да довърша хиляди неща. И хора непрекъснато ми пишат, защото пък от друга страна във Фейсбук много често хората ми пишат за пациенти, за животинката ми. Питат ме някакви неща и не мога да им отговоря. То или си лекар, или не си. И сега аз виждам, че ми пишат хората, мога да прочета, обаче нищо не мога да направя. И сърце юнашко не трае. Дуденце, айде влез. О, господи, това е феноменално изживяване. Бях мъж във Фейсбук известно време. И то смея да кажа красив мъж, модел, капитан, неврохирург. Но, да, беше фамозно. Вкараха ме в мъжки чатове. Уау! Уау! Аз бях на върха на щастието. Чаках да си говорим за цици, за такива неща. Не, ще се изненадате, жените ще се изненадате за какво си говорят мъжете. Мога ли да те цитирам? Първата вечер основната тема беше Цецка Цачева и нейната сексуалност. Ще се изненадате, хора. Това е феноменално. Хората никога не са сигурни. Аз си съм Димитър ли е? Внимават. Опипват леко територията. Разкошно изживяване. Това беше невероятен експеримент. Аз даже пишех, почти всеки ден пишех статус по повод този експеримент. Фамозно е, фамозно. Да, имаш един статус, че твоят любим не членува в нито една група за чанти и обувки ли беше? Да, не мога да си купа чанта. В смисъл, аз в моя Фейсбук съм с всичките в хендмейд, крафт, неща, защото сега малко или много всеки човек си е хипстърията, го тресе. Няма какво си крием душата. А той не е харесал нито едно такова нещо. И не може да си купа чанта. Добре, че ме отбаннаха. Си купих чанта, края. Има ли човек, не знам. Следващото ниво на бан по-дълго ли е от 30 дена или вече съвсем? Може да ме резнат, молим ти се. Не, питам, защото ти каза, че могат всякакви неща. Да, там. Сега не пиша там неща. Не пишеш, добре. Да. Думи като white trash и... раз не ги пиша. Добре. Раз. Добре, значи тази дума отсъства. Да. Смисъл. И въобще, не сме я чули. Ние от Форум Ключ много се радваме на всеки, който е реално от бизнеса, но има сърце за някаква промяна в обществото и говорим за социална значимост на нещата, които правите. И с това, всъщност, бих искал да преминем към следващата група въпроси, козата каузьор. Каузист. Каузист, да. Ти се водиш някакъв наистина социално значим човек, не само защото клиниката ти е различна. Добре, айде да не си инфлуенсър, да си поне... Не си инфлуенсър, не. Да, така. Но твоята социална значимост, така наречената, започва с една подписка за промяна в наказателния кодекс. Да. Първо, въпрос е какво постигнахте, как го постигнахте, как го оценяваш сега 10 години по-късно, са 10 години? Толкова. От резултата. Горда съм, защото да не се подуя малко. Готиното е, че на този тип истории, че като ги видят хората, особено по-младите, може би ще се мотивират да правят неща, които вярват. Защото ако ние не си променяме света, си оставаме на някаква система, която не е най-доброто. Всъщност, преди наистина ужасно много години, за 4 дена, буквално, успяхме да съберем 30 000 подписа за 4 дена на улиците. Беше ужасно трудно, плюхани, ужасно студено. По кое време се пада това? Зимата беше, февруари. За инкриминиране на насилието над животни. Тъй като насилието в България над животните беше административно нарушение. Тоест, дали ще минеш на червено или ще си хвърлиш фаса на земята и с това дали ще разчлениш котка, беше едно и също. Наказанието беше абсолютно едно и също. Глоба и то, ако успеш да докажеш нещо. В цял свят тенденциите са много по-различни. В щатите вече е федерално престъпление това нещо.
Науката доказва много тесни връзки между насилниците, тези хора, които посягат на животни, посягат и на хора. Има много строги връзки, които когато някой насили животно, обикновено модерните криминологични институти слагат този човек под наблюдение, защото той е потенциална опасност за до останалите хора. Например, почти 100% от сексуалните престъпления са минали преди това с насилие пред животни. И това е 100% смисъл. Вау! Да. Така че много беше трудно да убедим хората, че го правим заради тях, защото те всички ми обясняха, айде с тия кучета, а какво ще правим с децата на България? Това ми е любимия въпрос. Значи, като го чуя, и тук една веничка ми изпъква, защото отне ужасно много време, много усилия, но всъщност се справихме да убедиме хората, че това, което искаме да направим, е точно за децата на България, защото е превенция. И всъщност, нали, окей. Всъщност, трудно ли ти беше да организираш хора, как става това? Събуждаш се една сутрин и си казваш, дай тук не 30 000 човека на опашка отпред. Не, ние бяхме няколко човека, не съм била сама. В никакъв случай бяхме 15 човека, с които се занимавахме с това в различни градове на София, на България. Събирахме подписи, има една Оля Белокапова, която направо ми чупеше нервичките. Ние се прибираме цял ден смазани. Усмихвала съм се на някакви ужасяващи хора. Умряла съм от студ, умряла съм от глад. И се прибираме и имаме примерно 780 примерно подписа или 1000. И тя след малко пише, имам 3000 подписа. Да, ужасна жена. Ужасна жена. И сега ни праща поздрави от Корея. Да, разбира се. В локацията е било проблем. В локацията? Оказва се. Да. Вие къде? В Дружба 2? На Славейков. Славейков е една добра локация. Ние там събирахме. Хора, дето четат книги или поне ходиха преди да сменят книгите с плочки. Много гадно беше. Журналисти идваха и ми обясняха, не ми обясняха глупости, аз съм тук си свърша работата. Много беше гадно, много беше трудно. Ние действахме изцяло с подръчни средства, защото нямаш никакви пари. Плакати, пък ги закачахме на картони. Много жалка история, но всяка група на всеки пункт им бяхме приготвили с госпожа Бошкова, известна още като Бибицова. На всеки бяхме приготвили пликче, в пликчето има тиксо, ножичка, химикалчета, копия от разрешителната общината, подписка, 65 неща и отгоре залепено в едно изкрящо жълто телефона на Бибицова, в случай на нужда звънни. И това всички пунктове минават през Бибицова, раздаваме ги и после висишката да е нормален отпред. Но пък бяхме възнаградени с това, че първо малко след това за първи път имаше прецедент в наказателен кодекс, влезаха боевете с животни, станаха престъпление, тъй като това е хазарт с плът. И всички сме пределно наясно с това нещо. И това е организирана престъпност. Това не е просто Кънчо се ядосал на Жана, която живее пред блока и я ритнал. Това е организирана престъпност. Тогава беше първия пробив и 2 или 3 години по-късно насилието влезе като текстове в наказателен кодекс, което е прецедент за България. Мен обаче продължава да ме... Как при тези 30 000 човека ли? Не. Как ставаш така сутринта и решаваш, че ще правиш подписка? Защо повече хора не стават и не правят подписка? И въобще, къде го това гражданския сектор? Защото ти си очевидно част от гражданския сектор, що може да се организирате 15 човека и да имате проблем, виждате проблем и решавате, че трябва нещо да се промени. Първо имам физическа непоносимост към насилието. Въпреки, че искаш да ги удушиш. Да, визуализирам, наистина. Значи, имате късмет. Не, имам... Тя не... Не, аз имам абсолютно физическа непоносимост към насилието.
когато ставам свидетел на сцени на насилие, губа контрол върху себе си. И понеже тогава всъщност се случи така, че променяха наказателен кодекс и решихме, че сега е момента. И го направихме. И понеже се бяха понасъбрали случаи много брутални. Някои от тях са минали през мен като лекар и затова знам за тях. И по тази причина, може би, човек в един момент си казва, че трябва нещо да направиш. Иначе си един хъш, който седи в една кръчма и дудне. И ако не излезеш отпред и не кажеш, пичове, тази работа няма да стане така. А пък и факт е, че успяваш някакси, когато обясниш на хората, защото най-важното да можеш да обясниш на хората какъв си и какво искаш. Като успееш да им обясниш, като ти изслушат, 10 години по-късно кълна се, обществото ни е тотално променено. По отношение... Позитивно променено. Да, конкретно по темата за насилието над животните. Обществото ни е много чувствително, много реагира, имаме вече присъди, така че нещата върват на добре. Смятам, че за всяко нещо има огромно значение това, че човек трябва да може да обясни. Това значи ли, че ако някой иска да се захване с нещо, му трябва малко кураж и освен малко кураж и малко търпение? И малко рамо трябва. Зад нас имаше нелегално, това за първи път ще го кажа, за нелегално имаше зад гърба ни един човек от Министерството. Така че трябва да имаш някакъв гръб, някой човек, който да усещаш подкрепа, защото ние бяхме някакви пикли, няколко неориентирани в живия живот, какво се случва и как се случват нещата. Така че важно да имаш някой ментор, трябва да имаш, много е важно. Хора, които да ти кажат, трябва това да направим и това да направим и ти да повярваш в това нещо, че ще се случи, защото те тогава ми казаха, да, трябва да променим наказателен кодекс, дай да вкараме тия текстове. Шопа, не. Добре, го направихме. Защото това сме свикнали да го виждаме в американските филми. Нали? Излизат едни хора, развяват едни плакати пред Белия дом и нещо се случва. Докато... Това се случи буквално след като ние вече бяхме започнали, бяхме събрали 30 000 подписа, бяхме ги вкарали в парламента, след което имаше един случай, който беше много, много печално известен с едно куче, което му отрязаха и 4 крайника, небезизвестното куче Мима. Тогава гръмна интернетото. И също тогава основната битка с Бибицова беше, защото хората тогава крещяха: искаме нов закон! Искаме закон за защита на животните! Куче, котка, слон, искаме закон, това крещяха. И нашата основна работа с Бибицова беше да обясним на тази озверяла тълпа, бясна, че това се е случило. Трябваше да обясним, че не искаме нов закон, защото имаме разкошен закон и един от най-добрите закони за защита на животните в Европейски съюз. Да не кажа в света. Да. Той е приет 2007, това е доста отдавна. Той има малко проблеми с подзаконовата рамка. Имахме нужда това да стане престъпление, защото ако този закон прави насилието административно нарушение, ние искаме да го направим престъпление. Идеята да стане престъпление е, че първо с това се занимава полицията. Сега те понякога може да си пръскат спрей в очите, но има и хора, които истински работят там и има много достойни хора там, които наистина помагат. Това първо. Второто, което замесваш прокуратура вече, замесваш една машина, която е доста кофти да си с условна присъда. Нали, едно да имаш глоба от 200 лева, друго да имаш условна присъда. Доста е гадно, не можеш да напуснеш страната. Има неприятности много, пък можеш и в затвор да влезеш. Така че трябваше да обясним на този свирепяла тълпа, че спокойно, закон е окей. Дайте да променим наказателен кодекс. Добре. И проминаваме фазата, добре, после ти ще ми кажеш, тази пъти, защото си шупа си експерт. Не съм експерт. Това правя просто от 5 години. Но... Аз съм във времето на Мима. Аз съм във времето, да. В предварителния разговор спомена, че провокацията за теб е допустим инструмент до някъде. Доколко провокация, доколко допустим инструмент, всъщност използвали сте, така за да взривите общественото мнение, възможността да комуникирате с журналистите по малко по-провокативен начин?
Провокацията трябва да бъде много умерена и трябва да бъде на конкретното място, по конкретен начин направена. За съжаление нямам съвет как точно трябва да се случва, защото аз го карам малко на усет. Да. Например, когато правихме плаката си за кампанията въпросната, аз имаме огромна база данни с разчленени животни, подпалени, куче с пиратки, фануса и прочие неща. Ще си знаете какви неща имаме, да. Но тогава говорихме, че не искаме тази провокация, защото искахме да сложим плакат, искаме да го лепим насам-натам. Смятам, че не е окей. Тогава хрумна гениалната идея на Милена Македонска да използваме вместо куче истинско на плаката, използвахме играчка. Та играчка още е вкъщи, разпрахме я, изкарахме и малко памука, имаше линия такава като на CSI. Много готина плаката, ако трябва да съм честна. Харесваш си го? Харесвам си го, да. Добре. Така че тази провокация за там беше окей. В следващия момент обаче заставаш пред една стена от хора, които трябва да им привлечеш вниманието, а не просто да си поредното нещо в обедните новини. Или да минеш на малко по-интересна позиция в програмата на телевизията, а да не си между рецепти за сърми и индийския сериал. Нали? Трябва да си някъде на малко по-гласовито място. И тогава играх малко ва-банк на една пресконференция. Бях си подготвила всякакви клипове с всякакви кошмари. И докато аз говорех, през цялото време с гърба ми вървеше на една мултимедия ужасни неща. Ужасни неща. В смисъл, ще си знаете човешкия мозък какво може да се сътвори. Тогава беше много хубаво, защото аз ги виждам журналисти всичките пред мен. Зад мене върват ужасите, аз знам какво върви зад мене. От време на време им казвам какво виждат, казвам им името на животното или какво се е случило с него. Физиономите им бяха вау! Това бяха едни джоу-дропове, едни такива очи. Те не можеха да повярват какво виждат и реваха. И резко станахме по-интересни. Журналистите все още така да. Търсят те. Да. Ама защото съм на всяка манджа мелодия. Добре, ама ти докато си на всяка манджа мелодия се определяш и като класически толераст. Класически толераст съм аз. Значи поне тук имаме съвпадение на мнения. Ето ти като класически толераст. О, не! О, да! Между другото, космението на гърдите е страхотно. Това е перука. Нищо аз да си кажа. Много е хубаво. Да, получило ти се. Това е Хелуин. Освен с животни, какви други каузи защитаваш и кой те подкрепя? Кой ме подкрепя, не знам. Приятелите ми. Мъжа ми. Баща ми не знае. Ето е ангажиран, защото се е сбръчкал. Всеки път, когато нещо не е окей, нечие право е наритано, това ме побърква. Например, едно от правата, които смятам, че максимално скоро трябва да се в България да се случи, е гей двойките да имат право на брак и да право на осиновяване на деца. Това съм абсолютно категорична. Смятам, че наркозависимите трябва да имат своите зали, в които да получават контролирано наркотици, защото това е въпрос на обществено здраве. Тъй като преди известно време ходих с Юлия Георгиева, вие ще видите, мисля, тази годишното издание, разкошен сладур. Тя ме помоли, понеже в хобата ми фотографии от време на време, пък и по време на време се получават фотографиите. Тази снимка на котката ти ли я беше правила? В корс. В корс, добре. Но мога и тази едва ли ти си я правила, да. Но мога и да подгледам, очевидно. И тя ме помоли да ходим да снимаме наркозависими. Тя работеше в гражданска инициатива за здраве. Те се занимаваха с наркозависимите. Това, което правеха, на 2 на 3 ще ви кажа,
осигуряваха им игли и спринцовки, защото да не се разнасят болести, индивидуални игли и спринцовки, защото това е важно, тъй като аз се запознах тогава с 10 човека и 10 човека бяха хив позитивни. Говоря за наркозависими. Това са хора, които вече на време ходят на дискотечки, и те правят секс с нашите деца. Тоест, децата са потенциална опасност. Ако можем да им осигурим елементарни неща, като игли, спринцовки, зала, в която да седне, защото той е зависим. Ние имаме някакъв факт. Този човек вече е зависим. Каквото и да направим, от тук насетне са бла-бла. Като му осигуриш една стаичка, в която има лекар, има полиция, имаме контрол на наркотиците, които върват вътре, плащат се данъци, имаме игли, спринцовки, нещата са супер. Така че смятам и това нещо, че трябва да се случи. Кода е друга тема, която има? Къщичка ли си? Не са малко. Това хич не е малко, между другото. Ако наистина се води... С бежанците сме се занимавали с госпожа Бибицова известно време. Може би не знаете, но имаше един период от 4 месеца, в които 5 човека изхранваха бежанците в България. Тъй като, за съжаление, държавата абдикира. Тук е човека, който им правеше менюта на деня. Представете си за каква абдикация говорим. Тогава искахме да правим една детска стая. Те обаче не ни позволиха много. Сменяха се там директори на агенцията и така нататък. Така че и това правихме. На ние деца им носихме балони малко от малко да ги зарадваме, защото не знаете какви физиономии видяхме, какви неща. Пък хората ги е страх от тия хора. Тоест да се случва всичко това, ти трябва сериозна подкрепа, не само в смисъл готини хора около тебе. Приятелите ми са пълни идиоти, според мен. В смисъл, това са хора, които им казваш, пичовари, ходиме утре в военна рампа при бежанците и така, супер, отиваме, не е проблем. Ако не мога да колко пари? Колкото имаш, ми е ти 20 лева. В смисъл, хората около мен са такива, че може би до някъде аз успях да спечеля доверието им, но съм се обградила с много такива хора, които са, да, супер, да. Айде ходиме на кръчми, веднага. Айде ходиме, това е сватбата ми. Да. Айде ходим на кръчма, няма проблем. Айде ходим при бежанците, няма проблем. Айде ходим разхождаме бездомни кучета в приюта, няма проблем. Дай 50 лева да оперираме тази котка, че се пребила. Няма проблем. В смисъл, дай пълни от качалници просто. Всъщност, къде ги намираш тия готини хора? Толерасти. Каза, че ги привличаш. За единия се омъжих. Другите... Значи аз ме запознах в Фейсбук, а другите съм отраснала. С другия пък съм ме запознала кампанията точно с насилието. Носят се легенди за тази сватба с 400-те човека. Имаме представители, много предполагам, които са били на онази паметна, безпаметна нощ по-точно. Така, предната ни гостенка беше шаферка с червена рокля с бели точки. Или бъркам? Червена на бели точки. Като пижамка би го определила, но и токличка върви, нема лошо. Имах около 60 шаферки. 60 ли бяха? Колко бяха? По списък шаферките бяха 60. 60 броя шаферки. При 400 гости, то си трябва някаква... Всъщност с мъжа ми решихме, че тъй като явно по нормалния начин, баща ми 40 години се занимава с осеменяване, но ето, че дъщеря му едната не можа да роди. И по тази причина решихме с мъжа ми, че може би пък можем си вземем детенце. Казва се, че в България, това е много тъпо, в България ако искаш да осиновиш дете, не можем да го осиновиме двамата, ако нямаме брак. Тоест мога да го осинова или аз, или той. Ако го осинова аз и нещо се случи, утре вида вертолет и се пребия, или нещо ме бутне кола, а това се е случвало, Да видиш вертолет или и да се пребиеш. Ага. И просто коза на умор. И Димитър остава с пръст в уста, защото системата прибира детето обратно. Той е никой. Не. Не. Автоматически го прибира системата и трябва наново да иска
При моите родители може, при моя родител, при баща ми може да отиде, примерно. Не знам доколко е възможно това, но Димитър е никой. Кръвни. Ама аз не искам братовчетка ми или сестра ми да гледа детето. Искам мъжа ми да го гледа. Може, тя може да ти при комшиите детето. Въпросът е обаче да направим това, което е най-добро за него. А най-доброто за това дете е да отиде при мъжа ми, защото сме живяли заедно. Да, той му е баща в края на В крайна сметка той е бащата на това дете. И в крайна сметка решихме, че щом е така, добре, ще има сватба. Баси. И тогава с Димитър казахме, добре, ще дигаме сватба. Добре, обаче ако ще е сватба, може ли да псувам? Вече ме пита 3 пъти. Това ще е сватба да си ебе майката. И той каза, добре, кой ще поканим? Аз казах, всички. И той каза, добре. Ще поканим и майката и баща ти, и моя баща, тъй като майка ми е починала отдавна, ще ги поканим и тях, но като свърши официалната част, ще ги помолим да си тръгнат. Добре. И всъщност дойдоха 400 човека на тази сватба. Аз казах, че пари за рокля няма да дам, защото беше просто изумителни цени. Но имах було, купих си го за 12 лева от кукумагазин. Ама не може да дам 180 лева за някакъв пищимал, това не е нормално. Значи за 180 лева видях и затворих сайта и си купих за 12 лева от кукумагазин. И имам някаква черна рокля, сложих си я. И това са гостите, част от тях са тука. Венчето, всичките шафрики имаха такива венчета. Те ми пяха песни, бяха облечени в червено на бели тъчки, тъй като аз много харесвам този десен. Въобще е страшен панаир. Кое те кара да се радваш, да се чувстваш щастлива всъщност? Ние тия хора. Хората, в смисъл тези, за които стана дума, че те подкрепят всъщност и ви благодарим, че ви има, защото очевидно много неща няма как да се случат без такава подкрепа. Много неща да ми пращате. Не може така човек да обобщи. Един момент те прави едно щастлив, другия момент друго. А кое те изнервя тогава? Освен въпроса, що не е децата на България? Ами тези хора. Ужасно ме изнервят. Тя си тръгна, мисля, Михайла. Те младежите казаха, че си строга и справедлива, да аз... Какво да съм? Какво да кажа друго? Защото ще е пусна на свобода от третия етаж. Като един истински човек, дето мрази насилие. Хуманист. Да, хуманист. Доста си пътувала. Разбрах, че си учила във Виена. Да. 3-годишен курс ли, нещо такова? Да, той не е 3 години, те са 3 години, които аз посещавах за около 2 седмици Виена на една специализация дерматологична при боговете на дерматологията. Виена е ужасен град. Може да го скипнем това? Добре, ще го скипнем. Да, благодаря, ужасен град. Имат вертолети. Ти имаш нещо алергия към вертолети ли? Помниш ли, когато излезах на форум Ключ първия път и ти казах, че ме боли кръста? Да. Видях от устата, в която живеех във Виена, чух вертолета. Ма го чувам се едно, ще ми каца на главата. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. И така, я да видя. Не съм виждала вертолет в живия живот. И докато се газурча през джама да го видя, така и не го видях. Съм си бутнала стола и се прибих феноменално. Както каза един приятел, който ми изпрати на летището във Виена, писа на Димитър, пращам тия, боли малко газа, всичко е наред. И така, че съм счупила там някакви неща. И затова така, приятелите ми не пропускат да ми разкажат нещо за вертолети. Много смешки за вертолети, кози и котки получавам във Фейсбук. Добре, в смисъл, скипваме Виена, но си говорихме за интересни места, които си посещавала. Виена беше ужасно интересно, защото учих дерматология, беше много яко, с много яки хора, просто... Но нещо за Кейптаун си говорихме. Кейптаун е най-великото място на света, в смисъл. Това усещане за простор и за простота и
Има едно клише, че като отидеш в Африка, сърцето ти остава там. Много е вярно. Стара се да избягам клишетата всячески, но това е изключително вярно нещо. Имаше един ден, който беше доста наситен, защото ние бяхме за 11 дена там. Първо приключихме си фотосафарието 7 часа сутринта, след което бяхме на един огромен плаж, който, понеже океан, студено е, вятър и едно много интересно сияние се получава над водата и от песъчинките. И ти седиш като не можеш европейските мозък не може да смели това нещо. Вау! И след което решихме да се качим на Table Mountain, защото в Африка всичко е много просто. Дългата улица е Long Street, планината маса е Table Mountain, дългия бряг е Long Beach, високата къща е High House, нали? Всичко е много просто. И се качихме на Table Mountain и изведнъж отпред се отваря един простор, който не може, европейския ви мозък наистина не може да го смели. Това е феноменално нещо. За първи път в живота си усещаш, че можеш да дишаш. Защото е невероятно е. И сме с Димитър и с един колега Влади. И аз го виждам това нещо, емоции, животни. Сутринта съм снимала плаж, блясъци неща. Яко, накрая сме планината простор. И като се го видях това нещо, и като почна да мога да дишам, и като седах и се разревах с едни крокодилски сълзи, а те двама такива. Какво става, бе? Викам, остави ме да се нарева. Добре ли си, бе? Ще нали мъж като види жена да реве и вече такъв, о, не. Сега какво? Те не мога да го разбера. Това беше толкова емоционално място. Така че там винаги ще мечтая да се върна. Много къде ти е най-голям кеф да ходиш? Не в Исперих със сигурност. Тъй като съм работила и 1 година в град Исперих, бях директор на свинекомплекс. Да. Осемени ли ги? Не, аз съм омъжена, моля ви се. Не беше много интересен опит. Много обичам да хода на Левкада, много обичам да хода, почиваме там. Там почивате, да. 4-та година подред, че почиваме. Там има също подобно усещане за простор, не е като в Кейптаун, но много е спокойно, много е тихичко, много изолирано. Отивам с няколко пълни ненормалници и си прекарваме феноменално добре, защото никой не го интересува другия. Някой яде, друг спи, трети, четвърти се къпе, пети пали колата, отивам за храна. Добре, не ме интересува. Преди каквото искаш, само не ме занимай. И си изкарваме феноменално. Така че там много обичам да ходя. Южна Франция много харесвам. Разбира се. Който не харесва в Южна Франция е луд. И така. Но някакси Левкада е по... Левкада е близинко. Да, и е по-нашенско. Да. И сега всъщност ти обеща да разкажеш една история, като за начало за един 8 март. Да. Имам разрешението да я разкажа, да. Тя помоли, аз се включих. Той разреши. Да, тая история е много важна, защото тя обяснява защо неща като форум ключ са важни, за да може хората да обменят помежду си такава информация. Това са невероятни контакти. Мен един друг подобен формат ми даде Леля, за което ще съм благодарна цял живот. Така че друг формат ми даде и Юлия, което днес при вас ще е този април. Това са невероятни контакти, на които не знам как бих била, как мога да ги... Да благодарна съм. Вашето участие, при участието ми при вас ме промени буквално. И затова те също са 2 истории, ако имам времето да ги кажа. Разбира се. Имам ли го? Имаме го, да. Имаме още място на картата. Първата история е за стереотипите. И тук Леля ще ме подкрепи. Леля е доктор Радосвета Стаменкова. Обаче ние викаме Леля, защото тя всички ни лелесва. Пък и тя има най-стария за Леля.
Ние сме чули в предния дел. Да, това е феноменален човек, просто с такова сърце и много се радвам, че я познавам. На форум Ключ бяхме двете с нея и предварителните разговори, срещаме се там с другите хора и двете с нея леко се поръчкаме, такива аеролове. Едното футболистче, другото танцор, такова народни танци. И да сме така, айде, футболистче, патриотарчета, направо отврат. И двете с нея аеролваме, такива, общественичките са. И въобще нито сме ги слушали хората да такова, въобще, къде е бе? Здрасти. И всъщност накрая седнахме да ги слушаме тия хора и беше вау! Ние с Леля бяхме смазани от това каква жертва сме на стереотипите. Футболистчето всъщност Кирков ли беше фамилията? Да. Виктор Кирков е треньор на националния отбор за бездомни хора на България. Имат титли. Не може да си представите какви хора. Аз не бях чувала за това нещо. Той излезе с едно костюмче, с една прическа така. Викам, боже, сигурно съм, че и парфюма, че Адидас, примерно. Излезе човека и ни смаза. Той прави феноменално нещо. Дава на тия хора мотивация, променя ги, дава им професия, променя живота им. И това е просто едно човече, което се захванало с нещо, което може. Той може да е треньор футболен и се захванал с бездомни хора. Пократителна история. Другият човек... Ние му признахме. Да, ние отидохме с нея и двете с наведени глави, защото може сме толерасти, може сме надменни, но сме и пък сега, като съм сбъркал съм. А пък другият човек има ансамбъл за народни танци и един тантурец такъв, викам, боже, топо. Какъв танц изпляска на сцената този човек. Аз не можех да повярвам, че това физически е възможно. Този човек с това шкембенце да се движи с тази скорост и тия неравноделни ритми да ги тропа все едно, не знам и аз какво, феноменален човек. Разходка по Витош. Да, стереотипите са много тъпо нещо, хора, просто... А пък другата история, която иска да ви разкажа, е защо в форум Ключ и подобни събития са важни. Освен, че ми дава такива познанства, те... Ще ви разкажа историята на един човек, с който се познавам от 20 години. Той беше, в началото, когато се запознахме, бих казала, че беше леко расист. Бих казала, че беше малко повече хомофоб. И лек пипер, ливичко така, патриотарче. Все неща, към които аз имам така лека органична ненавист. По стечение на обстоятелствата с този човек заживяхме заедно, станахме си близки, последствено омъжих за него. Този човек 20 години по-късно, през цялото време кълна се. Значи, под каквото искате ще се подпиша, както и той, че никога не съм пускала пропаганда. Никога не съм му... Не, само разговори и контакти с хора. Този човек 20 години по-късно прекарва основното си време заобиколен от доста гей хора. Като чуе за патриотачни и такива неща, си фърля фас и бе. Така че, а пък за расизъм в момента смятаме, понеже документите, които сме подали, искаме да установяваме цветнокожо дете. Тази промяна се случва. И това е човека, който съвсем наскоро, понеже майка му, тя живяла по време с комунизма основно, знаете за комунистите 8 март беше деня на труженичката. И тя, жената, естествено, чисто рефлекторно, като чуе за 8 март и получава рефлукс. И отказва да празнува, отказва цветя, отказва всичко, защото до тук и от банкети, и слова, и тъпоти за труженичката. И решаваме с Димитър опит последен, пореден, да обясним защо 8 март е важен.
че той не е за труженичката, не е за учителката, не е за лекарката, не е за активистката, не е за майката, не, това е празник на жената, защото жената може да променя света и жената променя света. Много жени променят света, но всяка жена променя света на някой до себе си. Дали е мъж, дали е друга жена, nobody cares. След това променя живота на някой човеченце малко. Докарва го на този свят по някакъв начин, възпитава го, прави го неговия свят. Така че жената има много интересна роля в това общество. Аз съм много далеч от феминизма. И това искам да е ясно. Добре, че не са тук феминистките, че ще да ми отрез главата. Но и обясняваме го това нещо и в следващия момент този расист, патриотар и хомофоб преди много години почна да разказва на майка си историята за едно момиче, което спечели наскоро Нобелова награда от Иран с битката си за образование, за правото за образование на ислямските жени или на жените в ислямския свят. Аз не съм го гледала, хора. Той докато разказваше, толкова се, как да кажа, емоционално го разказва, толкова се развълнува, че тук му застана една буца в гърлото и почна да не може да си поеме дъх да ни разкаже, защото тази история го беше трогнала изключително много. И ето за това си струва. Защото той е човек по някаква причина, може би защото е твърде секси, преди години съм го взела, едва ли нещо друго, но този човек днес е съвсем различен, просто защото пред него се отвори един свят на всичките тези на нормални хора покрай мен и на света на радосвета и света на хората, които са тук в Рум Ключ и подобни формати и той е напълно променен. Аз съм много щастлива. А това, което виждаме? Това е живота ми в една картинка, много приясна от днес. Това е един много известен картонист от Исландия. Картинката е него, само че там няма нашите лица. И един мой приятел от Варна, Стефан Сивриев, днеска ми го направи. Общо взето, всеки коткар, тук има коткари доста, ще потвърдят, че нещата в живия живот се случват точно така. Прибираш се... Така е, до момента, в който сервирам и ставам рязко безинтересна. Така че... Аз съм свикнала с котките, затова ги харесвам, защото не са много досадни. Това беше от нас. Ако някой има друг въпрос, може да ги задава. Ако не, може да останем да пием още нещо в бара. Аз лично съм изключително щастлив, че се запознахме с тебе. Всъщност не знам точно къде си наранила гърба, но тогава беше голям подвиг, че дойде на Ключ и изкара 15 минути на сцената и беше интересна. И изключително много ти благодарим от мое име и на Милена, които сме екипа за това събитие в момента, че се съгласи да участваш и че ни допусна също до себе си.